крайна сметка говорим за едно оръжие, което се нарича акта, което може да се добие българската власт. Вие днес заявите, че се гордеете с специалният съд. Аз разбрах преди час на път насам, че първото дело на този специализиран съд, който кой колко надежди е хранил, че наистина ще се бори с организираната престъпност, е спорно, но все пак всяка вечер пред прозореца ми се рисува еднаква картина, а всеки ден наблюдавам как цяла нация изтива. Забравя корените си и създава нови кумири. Как се стигнал до тук, дори и тъмните да са сиви, потънали в море на забрава удавници на нова вяра закърнели, атрофирали граждани на слаба държава, търсещи лек за болешките, неосъзнаващи те са пешките, мразещи себе подобното мирики, не разбирайки те са робите. Подковите не са позлатени, напротив дори са ръждиви. Ако не сме всички ние, и как дори сме още живи, как сме оцелели след всички манипулации, и щом сме още живи, защо търпиме конспирации, изтеждащи ни отвътре навън, не оставащи даже и спомен, превръщат ни в растения справо само на по един корен. Само една система ценностно определена от тях, а те превърнаха властта в синоним на думата смях. Грях. Ако държавата някога се опита да те спре, ако се опита наистина да те спре, при нея, при тях, но никога не опитвай да спираш себе си. Бъди себе си. Събудих се, станах и погледнах пред прозореца хората. Видях ги много прегърбени, тичащи да преборят умората. Главите им надолу няма усмивки по лицата им, с очите им надолу гледащи точно в земята под краката им. Живея във времена, в които за една петройка ме чака хилия, а политика в момента си прави отново зад колисна кирия. Бих искал да живея в по-мъдър свят, пълен с нормални хора, хора, които премислят преди устата да си отворят. Хоризонт е пълен с плевели, пълен с хора, дето само са вземали, пълен с егоисти и психопати, дето само властта са отнемали. А къде си ти, къде си? Дано в друг свят да живееш, защото аз живея в това ти нищо няма да можеш да ми вземеш. Всичко дето е мое са два чифта обувки и две-три фанели. Всичко останало, дори и мечтите ми, вече са ми ги отнели. Питаш къде ли, дълбоко заровени в дълбините на реката Стикс. Това беше просто изповед на Ронин, или ако искаш лицето Хикс.